6 април. Непредвидено. Важно е да планираме деня си, за да го изживеем пълноценно и доволни от направената стъпка в посока на мечтите си. Важно е да планираме почивката си, за да може работата да продължи без нас и за да можем да изкараме почивните дни спокойни и удовлетворени. Важно е да планираме разходките си, за да не се налага да дължим или да лишим от нещо съществено семейството си. Но трябва да си оставяме свободно време за непредвиденото. Винаги има нещо изненадващо и нещо, което не сме очаквали. Ако не забравяме, че винаги е така, не рискуваме да почувстваме провал или нервност. Днес ще приема непредвиденото